Ай! Готови ли сте? Готови сме, бе! Добри ни ще крил! The powder, guys. Woohoo! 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 Не падай тука! Woohoo! О! Някакво клонче, бе. Ой! Е, тук е канала, лека. Е, това е. Аз е там паднах. Камерата тук ли е още? Да. Да. О, някакво клонче ме обърна тук. Ето. Тук откъде слизаме? От тук ли? Не. Само да не го подмина. Ей, тук сме. Ей, тук най-лесно. Не, след стълба. Уху! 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 Гол съм маняк! Няма проблем с подърка вече. Ето много изчаквам. О! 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 Лудницата, лек. Най-големия кеф е това. Ванка! Да не е паднал пак. Падна, да. Вече даже и не падаме, бах ти кеф. Ето, пудрата не е много хубаво да падаш. То верно е по-лесно пудрата, бе. А, не, бе. И по-яко. И много по-яко. Ванка! Ето, тука, Ванка! Дай, маняк, цепи! Цепи я пудрата! Късай! А, така! Бах! Yes! Мега лудница, бе. Мега А? лудница, човек! Бах ти, ако аз се научих вече да завивам. Аз се сетиш. Малко тежестта по-назад Не малко, цялата тежест назад. и то става... Плуваш и се отпускаш, Да. те спираш и не можеш да се много бързо пудрата. Я още малко надолу. И ще спрем за почивка. Айде да почнем тук, виж какво е. Не, не. Айде, бе. В гората, в гората. В гората, аз викам, в гората няма навали, няма нищо. Ай. О, че малко се изморих. Уху!
Уху! О, бебче, в почалчето. Yes! Юху! По-лек. А? Някакъв клон. Далек и мен преди малко един ме обърна. Снима ли още той? Има, да. Най-големия кеф. Какво ще кажеш за карането по пудричка? Най-якото нещо. Това е най-якото, човек. Не знам какво съм се плашил и какво съм си мислил. Олег, то е много по-лесно и много по-яко. по-лесно е, ма, много. Много кеф. Браво, Няма Няс. презакантване, няма как да те хвърлиш да скъп. Ой, да паднеш, само дето ставаш трудно после. Тук ли ще пушим? Да. Ама, Ай, плиз. спирай. Спирай чудесата на техниката. Много се запахтях това скин. Олег, я натисни това. Абе, то в тебе ли остана пащето? Или го прибра в джоба? Я натисни.